Еми, добър вечер и добре дошли. Днес ще се опитаме да ви запознаем отгоре-отгоре и в детайл с основите на графичния дизайн. Следващите, да, всъщност час, примерно лекция и още 2 часа workshop. Ще има много теория, забавни задачки, като например конвертиране на RGB color пространство или цветно пространство в CMYK. Знаете ли какво е RGB и CMYK? За щастие, да. Добре, има ли някой, дето не знае? Той не сме се признае. Добре. И не от последно място, една игра с публиката, познай Пантона. Така. За огромно наше съжаление, поне тук 2 дни сме на хакатон, копката успя да добара компютъра и поигра малко на Майнкрафт. Та презентацията настъпиха някакви фундаментални промени, ама ще видим какво ще се получи. Та, в голяма степен дизайна е като литературния език и с помощта на неговите изразни средства можем да представим идеи или да опишем някакво преживяване. Както всеки език, и той се състои от елементи. И след много експерименти, може да кажем, че учените са установили и представили за основни елементи точка, линия, форма, празно място, цвят и текстура. Този термин празно място, не знам, може би на английски сте го чували като white space. Така че ако чуете white space, да си представите точно това. Нищо. Празно място. Има още някъде 42-3 елемента, които ние няма да ги разглеждаме в момента. Но да започнем с първия такъв елемент, точката. Най-небрежния. Дори една точка върху празен лист кара нещо в главата ни да търси отношение и ред. Ако добавим втора точка, моментално окото ги свързва и виждаме какво? Линия. Точките могат да се използват свободно или в групи да създават линии или форми в изображението, както и шарки или така наречените патърни. Когато са поставени по-нагъсто, те създават тъмна форма и раздалечени, т.е. като ги раздалечим, се получава по-светъл обект. Защо ви го казвам това? Защото сега на мода са така наречените шрифтове с иконки. Вие като фронтендъри, предполагам, сте се запознали с работата с спрайтове или не сте все още? Спрайтове, какво представлява един спрайт? Ясно ли ви или не? Спрайт, айде да го кажем, е една картинка, на която има изобразени множество иконки, които са с точно определени координати. И с помощта на HTML и CSS можем да позиционираме картинка като фонов елемент на някакъв HTML елемент. Така че се вижда само една иконка. Обаче тия спрайтове бяха популярни преди около 10 години, сега вече са популярни шрифтовете. Тоест, ако искаме да покажем някаква иконка в HTML страница, не зареждаме картинка, ами зареждаме шрифт. И тази иконка отговаря на точно определен символ. Или уникодски символ. Понеже те са, има част от уникод реда, който е скрит. Как иначе да ви го обясня това? Всяка една буква от клавиатурата, като я въведете, всъщност вие въвеждате уникодски символ, на който уникодски символ отговаря символа на тая буква. В същия начин се правят и тези иконки. Когато искате да направите някаква полупрозрачна иконка, понеже шрифта няма тая възможност за
полупрозрачност, освен ако не използвате CSS и не сетните opacity, което не го поддържат всички браузъри. Използвате такива точки, които са отдалечени една от друга. И така на малък размер, формата или иконката, която сте нарисували с такива точки, изглежда полупрозрачно. Това за точките. Малко отклонение, но надявам се интересно. Да, като ги съберем тия точки, какво получаваме? Линия. Линията има психологичен ефект, в зависимост от посоката и дебелината. И да, това всъщност е едно много важно нейно свойство, защото тя може да разделя, може да обединява, както и да да внушение за някакво движение, да ни показва посока. Линията е форма с ширина и дължина, но без дълбочина. Използва се, за да създаде граница или да сепарира обект. Посоката на линията може да предаде настроение. И хоризонталните линии са най-спокойни и най-тихи. Тези два тая картинка. Между другото, тук е едно много важно нещо, понеже си говорим и за композиция. Тая снимка, според вас, правилна ли е композицията или не? Някакво мнение? Да. Да? Защо да? Защото изглежда добре. Така. Тук пак не прекъсна екрана. Оп, пак се появи. Супер. Добре. Тук някой каза, зависи от гледната точка. Защо зависи от гледната точка? Защото... Не ти харесва черния шрифт? Добре. Ще го сменим на бял другия път. Супер. До някъде зависи от гледната точка на фотографа, в случая, защото е снимка. Зависи той какво е искал да покаже и какво е искал да изрази, но обикновено, когато снимаме такива хоризонти, трябва да спазваме едно правило, което малко по-натам ще го засегнем. Това е правилото на третините. Или това, че трябва една снимка да ви е разделена на... Обектите в снимката трябва да я разделят на три равни части. Или в случая с тази снимка, ако имаме такъв хоризонт, той трябва да е разположен на една трета от снимката. По вертикала. Тоест или в горната една трета, или в долната една трета. Тогава чисто композиционно снимката е най-изчистена. Или това е прието като такова правило. Но пак да, зависи си от фотографа и какво иска да покаже на снимката. Да се върнем на хоризонтали и вертикали. Вертикалите пък имат потенциала на движение, докато диагоналите силно предполагат движение и дават усещане за виталност. Това е за точка и за линия. Скачаме на форма. Формата е какво? В случая някаква площ, която е ограничена между линии или различни цветови стойности. Формите имат две измерения, дължина и ширина, и могат да бъдат геометрично правилни или със свободна форма. Да, форма със свободна форма, що да не. В един дизайн може да имаме позитивни форми или негативно пространство. Предполагам, всички сте виждали такива картинки, дето ви питат какво виждаш на тази картинка. Обикновено с черно е нарисувано едно нещо, а пък това, което е фона, изобразява друго нещо, или бялото. И виждали ли сте такива? Да. Да, имаше там някакви делфинчета, дето като погледнеш само фон, се виждат някакви други неприлични картинки. С празното пространство може да рисуваме пак, използвайки негатив.
Следващата характеристика на графичния дизайн или елемент е цвета. Негови основни характеристики са цветност или така нареченото hue, което е всъщност името на цвета, стойност или value на английски. Казвам ви ги на английски, защото голяма част от графичните програми, с които работим, нямат превод и хората са се свикнали да ги наричат с чуждиците. Това е всъщност value-то е колко е светъл или тъмен цвета. И интензитет или хрома, това е наситеност на цвета. Друг елемент, текстурите, те се отнасят за качеството и детайлите на повърхностите. Беше много модерно преди 2-3 години, когато се правят някакви интерфейси, навсякъде се ползват текстури, които наподобяват елементи от реалния свят. Или така наречения skeuomorphic design, не за него ще ви кажа по-натам. Та така. Тук това видео, честно казвам, не знам колегата какво искал да каже с него. Явно има видео. How do we find the meaning? Tell the story. Share the story. Infographics. Where data meets design. What makes good data visualization? Take a few seconds to count the sevens in the summer set. How many were there? Not sure? Now try. A simple color change makes comprehension almost instant. Color is one of several pre-attentive attributes, like size, orientation, flicker, visual clues that the human brain processes within 250 milliseconds. Now imagine that we're not looking for specific numbers, but patterns. We can use color to show correlation, size to show quantity, or orientation to show trends. And not just data. The power of design can be used to better communicate all sorts of information. Processes. Hierarchy. Anatomy. Chronology. Better communication through innovation. Because your message is only as good as your ability to share it. И така, дизайн принципи. Слайд номер 22 от общо 150. Да, съществуват принципи, които както консистентно става в UX-а от лекцията предния път, помагат да оформяме дизайните си да изглеждат красиво. И да кажем, да изглеждат красиво на по-голяма част от хората, защото все пак всичко е много субективно. И така, първият принцип – баланс. Баланс е всъщност психологически еквивалент на равновесието. Като дизайн принцип, балансът нарежда части от изображението в визуално, както казахме, естетична подредба. В изображенията баланс смята за формален, когато е симетричен. Тоест, примерно имаме снимка, която по средата е разделена на две еднакви части. Не знам как е, че обясня, но да, това е всъщност формален баланс. И неформален, когато няма пълна симетрия, но цялостното изображение е балансирано. Тогава всъщност тук в тази снимка облака отгоре в дясно ни помага да балансираме картинката. Неформалният баланс е по-динамичен и по-лесно задържа вниманието върху визуалното послание. И имат
три основни типа баланс. Хоризонтален, както казах при малко, вертикален и радиален. Така, следващия принцип – композицията. Това е подредбата на елементите в един дизайн. Не само в дизайн, както разбрахме и в снимка. Тя може да внуши усещане за завършеност на цялото изображение, да предава движение или да фокусира вниманието върху специфичен обект. И това е, което преди малко ви говорих за него. Правилото на третините. Обикновено, когато искаме да акцентираме вниманието на зрителя върху някакъв обект, този обект го поставяме в една от четирите пресечни точки. Някой, ако е ходил на курсове по фотография, сигурно това са му обяснявали. Но тогава подсъзнателно, когато забелязва обекта най-лесно. И съответно изображението не изглежда неестествено. Друг принцип, който трябва да съблюдаваме, е воденето на окото. Тук пак някакви примери такива, които са свързани с останалите принципи. Виждате как изображението е, как да кажем, главното действие се развива в страни от средата на кадъра, не цял в център. Така. Следващ принцип – пропорции. Те се отнасят до относителния размер на различни елементи от дизайна. Сега този витровиански човек, предния път ви го показвахме по един начин, сега малко шифнал визията си, но да. Като цяло, пак нещо става. Супер, оправи се. Да, за първи път Леонардо да Винчи като че ли се опитва да вкара някакви пропорции в цялата тая история и да почне да търси някакви зависимости между отделните човешки елементи. Което после се пренася в основи такива някакви на правенето на дизайн. Следващ принцип – перспективата. Тя се създава чрез подредба на обекти в двумерното пространство, като се създава усещане за това как те се виждат или се усещат в реалния свят. Перспективата добавя реализъм към изображението и може да се използва, за да се привлече аудиторията. Чрез, да, различни по големина обекти, виждате как ръката е несъразмерна спрямо главата на това момиче. Чрез застъпване на форми и форми с остри ръбове и такива не на фокус, които създават усещане за някаква дълбочина на зрителното поле. Друго много важно нещо като елемент и принцип дизайна е обежната точка, която е свързана пак с перспективата. Това, учили ли сте в училище техническо чертане? Моля? Дескриптивна геометрия, това в университета, в училище това не се учи. Да. Идеята там е в техническото чертане, в началните класове, не знам кой това, ако някой е учил, дават ви някакви купчета, правоъгълничета и други такива подобни елементи. И трябва да им начертаете, да ги начертаете в изометрия, така наречената изометрия.
която е все едно, гледате обекта под завъртен под 45 градуса всичките си оси. Или 30, или 60, или 90, зависимо от това точно как искате да го начертаете. И в последствие от тая изометрия може да си изваждате различните разгъвки на елементи. Има различни обежни точки. Може да имаме само една обежна точка. И това е, да, това до някъде наподобява изометрията, за която ви говоря. Може да имаме и композиция с две обежни точки. И тук линиите много добре показват къде се намират някъде извън екрана тия точки. Ето ги всъщност къде са. Може да имаме и композиция с три обежни точки. Или да, така нареченото око на червя. Или птичи поглед, или пък мравчи поглед, или както искате там го наричайте. Ето някакви такива примери. Следващ принцип е фокуса. Както казахме, има някакви други такива принципи, които ни помагат да фокусираме върху даден елемент. Но подчертаването се използва за да може да привлечем вниманието на потребителя или на гледащия изображението или така нататък. Този фокус може да го направим на базата на цвят, на базата на някаква стойност като форма и контраст. И друг принцип движение, това наричаме начина, по който дизайна води окото около или през композицията. Тук като гледнете, чакайте малко аз да го видя, защото не виждам, но... Абе да, съвсем ясно си е, че този влак се движи. Как е направено това? Чрез размазване на всичко останало около влака. А как се прави такава снимка? Ясно ли ви или не? Моля? Сборване в фотошопа, може да си поиграем да направим такова нещо. Другия вариант е да се движим заедно с влака и да снимаме в същото време. Което, да, също го правят. Трети вариант, купувате си GoPro и го закачате на 2 метра от влака. Пак върши работа. Патърни. Това са все основи на графичния дизайн. Майко мило. Така, патърна използва елементи в планирано или случайно повторение, за да се подобри и обогати визуално дадената повърхност. Моля? Нещо казах. Чуват ми се вече някакви работи. Добре. Това така става след 2 дни хакатон. Патърните се срещат в природата и често се използват за подобни повторяеми мотиви, както ви казах и в този дизайн ленгвич, който беше популярен преди няколко години. Повторение. Да, повторението всъщност работи заедно с патърните, за да направи един дизайн активен. Като всъщност повтарянето на елементи от дизайна придава някаква завършеност на цялата картинка. Ритъмът е повторяемостта на визуалното движение на елементи, цветове, форми, линии. Да, такъв хубав принцип. Не знам дали ви направи впечатление видеото от предната презентация за Пол Ранд. Там имаше логото на IBM и там имаше точно този ритъм. Та-та-та-та-та-та, нали, I, B и M. Движението и ритъма заедно създават визуалния еквивалент на музикален ритъм.
И да, разнообразие. То придава контраст на хармонията и единството. Разнообразието се състои от различни обекти, които правят изображението интересно. Такова разнообразие се постига при съчетаване на повторение или силен контраст. Промяна в големината, гледната точка, цвета или наситеността генерират разнообразие. Нарушаването на повтарящ се патърн също дава живот на изображението. Или да, нарушаване на консистентността. Така. Друго интересно като принцип, като елемент е хармонията в визуалния дизайн. Или това означава по какъв начин част от изображението се отнася и допълва към друга част. Хармонията държи целостта на дизайна всъщност и повторението подчертава визуални части, свързани части и създава област на внимание. И тук пак за хармонията. Ей ви тук пример за някакво единство и хармония на цялата композиция. Части от изображението работят заедно като цяла визуална тема. И всъщност това единство на всичките тия форми и цветове придават някакво значение на цялото изображение. Създават някаква емоция. И така, друг основен елемент в графичния дизайн е така нареченият цвят. И всъщност цветът е това, което обединява дизайна във всяка сфера, било то графичен, било то фотография, интериорен дизайн, текстилен дизайн или там каквото щете. Какво е цветът? Да, научно погледнато, цветът е свойството на материята да отразява светлината. Това сте го учили по физика, няма начин да не сте го учили. Ненаучно, както казах преди малко, цветът е емоция, цветът е привличане. И основен елемент от цвета е това така нареченото хю, което преди малко споменах. Има няколко различни цветови взаимовръзки, които помагат при избора на правилна цветова схема за графичен интерфейс. Или това са тия връзки, за които ви говоря, са така нареченото цветно колело. Да, всъщност не това колело, е това колело. Та, цветното колело е логическа подредба на чистите цветове. Това са такива първични. Те се използват за онагледяването на връзката между основни цветове, както и за демонстрация на това как смесването на два или три или повече цвята създава нови цветове. Имаме различни модели за смесване на цветовете. Единия модел, за който говорихме, е RGB. Червено, зелено и синьо. И всъщност този модел се използва в мониторите. Там цветът се дефинира така. И може да кажем, че тия три цвята, всъщност не може да кажем, ами те така се наричат, са първични. Те не могат да бъдат генерирани чрез смесването на други цветове. Ето ви първичните цветове. Когато смесим два от тези цвята, по средата се получава така наречения вторичен цвят. Ето го. И тия вторичните, ако трябва да ги разлежаме така по това колело, цветно колело, са отместени на 60 градуса от първичните. При смесването пък на първични и вторични получаваме едни такива третични цветове.
И вече в зависимост от това колко продължаваме да смесваме цветовете, може да получим страшно, страшно много различни цветове. Но това като теория е хубаво да си го знаете, че има три основни вида цвята, първични, вторични и третични. И как, по какъв начин едните се образуват от другите, това е показано на точно това цветно колело. Друго интересно за това цветно колело е, че то може да ни помага, когато избираме цветова тема за интерфейс. Обикновено, когато съчетаваме цветове, има различни подходи за съчетаването им и тия подходи са онагледени на това цветно колело. Цветовете, които седят едни до други на това цветно колело, чакайте да върна да ги гледаме всичките. Това. Тези, които са едни до други, се наричат аналогични, а тези, които са срещуположни, се наричат комплементарни. Пак да се върнем. И за какво още за цветовите теми? Да, бях тръгнал да ви говоря за цветовите теми, че обикновено, когато си правим някаква такава тема, или използваме само аналогични цветове, или използваме комплементарни цветове. Тоест, ако трябва да тръгнем да правим някаква тема, комплементарни бихме ползвали, пак ще се върна на колелцето, не на това колело, а така. Бихме ползвали жълто и синьо, или червено и това отдолу, което е аквамарин или да, нещо такова. Това е един вариант за използване на цветове. Другия вариант е да ползваме примерно от зелено до червено тая гама или пък само сините отдолу. Естествено, тия цветове са ни някакви такива активни цветове. За фон ще си ползваме бяло или черно, или тъмно-сиво, или каквото искаме. Ако правим някакъв интерфейс, ви говоря. Защото такива активни цветове за фон на интерфейса супер неудобни, освен ако не правите някакъв много контрастен интерфейс, който е за хора с увредено зрение. Или пък не искате да нарисувате знака стоп. Да, и като казах знака стоп, всъщност навлизаме в така наречените цветови стереотипи. И това, че ние асоциираме определени значения и влагаме определен смисъл в цветовете, и това трябва да се има предвид при дизайн на интерфейси. Примерно, има смисъл да се базира, ако правите някакъв клиничен софтуер, трябва да е изцяло базиран на бялото, защото този цвят създава някаква асоциация за чистота. Трябва обаче да внимавате с тия стереотипи, защото тук се намесват малко и различните култури. При различните култури различните цветове имат различни значения. И така, например, в Египет червеният цвят може да значи смърт. В Индия червената точка и така нататък, този цвят го свързват с живот. В Китай пък е символ на щастие червеното. Той интерфейс, който е тук за някакво логин екранче, ви показва нагледно този контраст, който говорих преди малко. И обикновено в един интерфейс елементите не са изолирани един от друг, напротив. И за да може един интерфейс да бъде четим и ползваем, е нужно да имаме достатъчно контраст, обаче все пак не е непрекалено. И все пак без този контраст ние не бихме могли да разграничим отделните части на екрана. И да, за пример, какво мога да ви дам? Примерно Microsoft Excel и Word и така нататък, тия Microsoftските програми, които се базират на бял фон и черен шрифт, създават достатъчно контраст и оптимална четимост. Но, примерно, интерфейсите, които са в компютърните игри,
Там пък е обратното, там не трябва да, да разсейваме играещия и по-скоро дори използваме такива прозрачни елементи, които оверлейват играта. Тоест по никакъв начин не, не пречат на, на играещия и не му отнемат от вниманието. По-скоро са там, ако на него му е нужно нещо да види, да го види. Та, освен всичко това, тук е един стар слайд от на, на Apple сайта. Цветният контраст може да се използва за успешно привличане на вниманието към точно определен елемент, който съдържа важна информация или пък изисква някаква интеракция. Виждате тук колко умело са се използвали точно този контраст, за да не покажат iPhone. Всичко е бяло и посредата е един черен телефон. И по-голям контраст от това не знам. А да, всъщност и друго интересно. Е, тук, ако видите горе в дясно, синия бутон. Като се загледате така, на цялата страница е черно-бяла и изведнъж горе в дясно имате един син бутон. Това е всъщност част от UX-а за привличане вниманието на потребителя и го накараме да си го купи. И така, друга интересна характеристика на, на цвета и нещо, което трябва да внимавате, ако тръгнете да правите някакви дизайни да не се получава, са така наречените хроматични аберации. Това е ужасно за четене, хора, повярвайте ми. Сигурно вече ми вярвате. Що се получава така? Ами защото това мога да ви го обясня. Трябва да ви го нарисувам някъде. Идеята е, че човешкото око разпознава различните цветове на базата на, на някаква частота, на, на вълната на цвета. Тук малко влизаме в физиката. Мисля, ако си представите, че цвета ви е една вълна и тая вълна има частота, тия хроматични аберации се получават при цветове, при които частотите се наслагват върху ретината на окото. По такъв начин, че се получават едни... окото не може да фокусира много добре. Трябва просто да ви го нарисувам на, на картинка, може би после мога да ви го нарисувам или да, да ви покажа някаква картинка. Всъщност не знам дали... дали пък да не ви покажа... Секунда, ще излезе за малко от презентацията, да потърсим кого. Да. Появили се. Да, ако се представим, че тая леща е лещата на окото ни и образа се проектира някъде зад тая леща, тия цветове са подбрани така, че причупвайки се през лещата, се експонират на различно място отзад. И затова се получава това размазване, което нас ни дразни. Това се получава обикновено при комплементарните цветове, така че текст с един цвят не трябва да се слага на бекграунд комплементарния му цвят. Така да се върнем пак към нашата презентация. Стига толкова с тия размазани работи. Минаваме на следващия елемент от графичния дизайн. Типография. Какво е типографията? Ами, да, дял от графичния дизайн занимава се с правилната и естетическата издържана употреба на различните шрифтове. Като казах шрифтове,
Тук освен познай пантона, може да си направим и едно състезание, познай шрифта. Дизайнерите тук в прогрес редовно си правим такива някакви интересни състезания. Показват ти някакъв шрифт и трябва да познаеш какъв е. Да, какво е шрифтът? Шрифтът е начертания външен вид на писмените знаци. И то е централно понятие и заема основна роля в сферата на фотографията. Но освен това, той носи, как може да кажем, че носи емоция, заряд и по някакъв начин запечатва времето в себе си. Е, сега като го видите, този шрифт на този лозунг, веднага ви става ясно от коя епоха е, нали? Така. Typeface font и font family. Или what the fuck. Всъщност, Typeface font и font family преведени на български и трите означават шрифт. Това е разликата обаче. Typeface на български по друг начин мога го преведем като начертаване или начертание. И е специфично художествено оформление на типографските символи. Тоест, тия кривичките дъгички, които бяха на предния шрифт, това ви е така наречено typeface. Фонт, преведено от български пак шрифт, обаче това е английски, значи пълната колекция от символи с определено начертание, големина, размер и поза. Тоест, говорим за фонт тогава, когато имаме нарисувани всичките елементи и са с еднакъв размер и така нататък. В смисъл, всичките им параметри са консистентни. Тогава използваме фонт като термин. Typeface може да нарисуваме само две буквички с някакви сходни работи, обаче това не прави фонта ми, само някакъв typeface, който сме почнали да разработваме. И font family-то е набор от сходни начертания или набор от фонтове. На български пак го превеждаме като шрифт. Много смахната история е това, ама така. Arial, Helvetica, Verdana, Tahoma. Тия сте ги виждали, някои от тях сте ги ползвали. Всички те са какви? Шрифтове? Някой може ли ми каже? Да, sans-serifни. Sans-serifни, защо са sans-serifни? Ето ви разликата между серифни и sans-serifни. Да обяснявам ли? Или ви направихте разлика? Едните нямат тези издължения, специфични малки такива елементи, които всъщност могат да имат различна форма в зависимост от спецификата на typeface или на шрифт. Sans serifни са без тези елементи, които всъщност, да, тия елементи как се наричат, бе? Някой знае ли? Кое? А тия малките издължения на серифите, как се казват? Ими това са така наречените гротескни елементи. Много запомня. Гротескни. Гротескни. Да. Или серифи. Ими ще казвам серифи. Имаме някакви такива основни стилове шрифтове, които пак носят в себе си някаква епоха в развитието на дизайна. И те са основно, да, категоризирани по тяхното начертание. В контекста на латиницата, защото пък имаме и латиница и кирилица, или може да отличим няколко различни такива стилове. Роман или сериф, който познатия Times New Roman шрифт. И тия стилове могат да бъдат
old style, transitional, modern и всякакви такива. Не искам да навлизам тук да учим, защото наистина е много, много тега работата с шрифтовете и тяхното обясняване. Но да, примери за стилове шрифтове са скрипт такива начертания, които имитират ръчно изписване. Black letter. Те свързват с ранната типография, изобразяват... Да, не че изобразяват, ами свързани с изобретяването на печатната преса. Наподобяват калиграфията всъщност по това време, защото тогава преди почнат да печатат са рисували с едни... То все още калиграфията си е вид изкуство. Едни големи четки, с дълги косми. Да, всъщност хората също така ги наричат тия black letter шрифтове и готически. Свързват ги с готиката. Monospace шрифтове, които са с еднаква ширина на буквата, тия шрифтове най-често къде ги ползваме? В code editorите, хора, нали сте кодери? Моля? Code editorите, в смисъл програмите за писане на код. Там ширината на буквата трябва да е една и съща на всяка буква, за да може лесно да следите идентацията на кода. Та да, всъщност за Monospace това е интересното, че всяка една буква е с еднаква ширина. И то, ако го полените, дори и то е колкото от, примерно. И така, елементи на шрифта и метрики. Става се по-интересно и по-интересно. Има, да, една буквичка, най-проста буквичка има толкова много елементи, че свят ще ви се завие. Но като цяло, ако трябва да разглеждаме целия шрифт и цялото оформление, може да говорим за такива... бяга ми думата... имена, айде всъщност, имена на тия елементи. Такова е кегела, което всъщност какво е кегел? Типография, някой занимава ли се с типография? Не. Вау, супер, значи ви е, сигурно ви е много неинтересно. Така, кегела е големината на шрифта. Когато говорим за един кегел, два кегела и така нататък, това е височината на буквата от върха на горното къмшиче, което горно къмшиче се казва асцендър. А това виждате го там написано със синьо височина. Горното къмшиче на фъто примерно е асцендър, а долното е съответно десцендър. Имаме така наречения лединг или междуредово разстояние или още казано разредка, който е основен фактор за четливостта на даден шрифт и на даден параграф. Обикновено, да бе, това всеки е писал документи на Word и там няма начин да не сте сетвали разредката. Нали така? Добре, а знаете ли коя е най-често, в смисъл най-правилната за използване, така че да е най-четливо? Ми не. Да, в университета, добре, дори в Word като отворите пише 1,5, но най-приятно за окото е на 1,3 или още по-точно 1,33. Не знам защо, ама просто наистина така е най. Tracking и kerning. Кегел всъщност е тук, където е височината. Кегел е височината, да, е това синичко. Лединга ви е разредката. Tracking и kerning са почти сходни такива параметри. Това са разстоянието между две съседни буквички. Като кърнинга ви е разстоянието между точно определени две букви. Примерно,
когато някой тръгне да рисува шрифт, защото това е много така специфична работа, има много малки, не много малки, ами много малко шрифт дизайнери като цяло, но пък за сметка на това са много добри. Обикновено един такъв добър дизайнер обръща внимание на съчетаването на всяка с всяка буква, как стои всяка една буква пред другата или след другата, което е страшно много, много работа за разработката на шрифт като цяло. Също така използват и такива някакви лигатури, които им позволяват да съберат две поредни специфични букви в едно цяло. А това обикновено в тия скрипт шрифтовете, където имаме съчетаване на няколко буквички, е все едно са писани на ръка. Така, друг параметър на шрифта – размер. Тук съвети при ползването на размери, когато правите някакви интерфейси, е да съобразявате размера на текста с ефекта, който искате да постигнете и цялостната визия на проекта. Значи, тук това, което ви искам да ви покажа с тази картинка и този текст, който е сложен там, е, че реално текста под заглавието е абсолютно нечетим и това не е правилно. Също трябва така да ги съобразите нещата, че ако трябва композиционно да промените нещата, така че да използвате по-голям шрифт, да можете да се чете лесно. Да, ако отидете близко, нали, ще може да го прочетете, обаче пък от близко няма да видите картината, тъй че трябва да се съобразени нещата. Другото е, използвайте шрифтове от едно и също семейство. Стилистически погледнато, това е по-правилно, въпреки че има и стилистики, които използват за заглавията, примерно едно font family, а за съдържанието, за параграфите, друго font family. Но пак е въпрос на стил. Като цяло, най-добрият подход е, като решите, използвате едно font family, да си го ползвате на всяка, за всички текстови елементи. Да, и другото е, ако ще тръгнете да правите някакви такива стилистични заигравки, да използвате най-много 2-3 вида шрифт. Защото всичко над тая бройка вече става неизползваемо. Другото, да, всъщност интересно е да обръщате внимание на четливостта на самия шрифт. Защото има някои шрифтове, дето са супер красиви, обаче са супер нечетими. А да, и за параграф никога не използвайте главни букви. Това е мъчение. Та, като цяло, ако трябва да обобщим за шрифтовете, кой трябва да използвате и какво трябва да използвате, отговорът ще зависи. Много зависи дизайна. Да, дизайна е колкото и наука, толкова и изкуство, тъй че и шрифта, който ще изберете, изисква от вас да се съобразите с целите на съответния проект, какво искате да постигнете, каква ви е таргет групата, дали са малки деца, които ще учат само буквички А, Б, С, или дали пък са стари хора, които са с 10 диоптера като мене и трябва те да могат да прочитат нещо. Да, зависи от цялостната визия на интерфейса, от много неща зависи, просто много елементи, дето трябва да се съобразите. Да, разбира се, има и тенденции, има и такива стайл гайдове, дето ви казах предния път, материал дизайн, дето ви казах да напишете, да прочетете, които, да, като света на модата, са модни една-две години, след това залязват и след това след 5-6 години пак стават модерни и така въртят се тия тенденции циклично. И да, всъщност, като казах тенденции, че се въртят циклично, ето ви и пример за такива тенденции. Скиоморфизъм срещу флат. Скиоморфизма беше много популярен като излезе на iPhone, защото всичко на него беше като все едно е реално. Впоследствие почнаха да стават модерни такива неща, които са изчистени изцяло. Ето ви такива примери за скиоморфизъм. Това е някакъв интерфейс на някакъв application. Пак още пример такъв за скиоморфизъм.
Още един пример за такъв скиоморфизъм. И още един пример. И още един пример, който е свързан с текстурите. И още, и още, и още, и още. Разбрахте го какъв е този стил. Сега в момента не е модерен, ако правите дизайн и не го ползвайте, обаче след 2 години, ако тръгнете да правите, сигурно ще е модерен. Така, сега на мода са и тия работи. Flat. Като освен flat има и други такива термини, като transparency, translucency, които почнаха да ги въвеждат. Това е разликата. Ми едното transparency ти е... Дава ти някаква прозрачност и ти показва елементите отзад, като елементите отзад си ти на фокус, докато translucency ти показва все едно гледаш нещата отзад, като през оризова хартия, не знам дали сте. Такива блърнати се едно са. Ето ви да, още примери такива са. За flat дизайн. Сега ви ги развъртам така, защото в смисъл няма какво да коментирам по тях. Просто идеята е да оставяте с някакво такова впечатление, какви са тия различни като стилистика, два подхода за правенето на интерфейси. Може и по някакъв начин да се съберат, като използваме такива flat форми и вкараме някакви сенки, което тук до някъде... Някъде може да го забележите. Това са някакви такива основи на този материал дизайн. Това е тая идея. Аз си ви говоря материал дизайн. Каква е идеята на материал дизайна? И идеята е, че той пак се опитва да вкарва някакви елементи от реалния свят, но там по-скоро разчита на това, че чрез сенки успява да отдели отделните интерфейси на отделните елементи от интерфейса на различни нива, така че да, на нас да ни е по-лесно да видим кой е активния всъщност елемент, на който трябва да обърнем внимание. И хайде пак едно видео тук ще ви покажем, в което ще видите изграждането, използването на всичките тия елементи, дето ви говорихме до момента, как изграждаме един интерфейс.
Видяхте през колко много етапи минахме. Не знам това как ви се струва. Готино ли? Да? Ами това е забързано, ами колко време ще отнеме, зависи какъв ти е дедлайн. Ако ти кажат за утре, и за утре ще стане. Но принципно да, всеки дизайнер иска, винаги казва, че не му е стигнало времето и не си харесва работата. Винаги иска да отдели малко повече време, за да направи нещо с една идея по-добре. Но като цяло 90% от работата на дизайнера реално се фокусира върху редизайна, а не толкова върху дизайна. Защото виждате тук колко итерации. Реално можеше просто първия път, както си го беше наредил, да кажеш, това е готово и окей, замина. Обаче, сигурно, не знам, може би да, наистина 90% от клипчето беше редизайн, а не толкова дизайн. Мисъл, постоянно сменяше някакви подредби или шрифтове и така нататък с идеята да стане по-добре и по-добре и по-добре. А и самата концепция на това какво ще стане накрая, започва да ти се избистря в момента, в който ти почнеш да правиш някакви неща и тогава ти хрумват различни идеи. Затова казвам, че всеки дизайнер казва, бе, това не е завършено, защото винаги нещо му е хрумнало, обаче не му е стигнало времето да го върши. Защото има дедлайн, така на краища. Тук гоним бизнес резултати, не гоним някакво изкуство, нали. Затова ставаш художник и там можеш да си рисуваш колкото искаш на картина. И така. Добре. Айде, сега малко почивка и след това екшън.